Добре, прати сервера. Здравейте, ютубъри. Инвибоксери. Добре, мокни. В момента ще имаме един някакъв DS2 сървър. Който за първи път ще пробваме. Да, направо. Давайте сървъра по-бързо. И готово. Join. Упс. Оце. И повтарям, ако събера 1000... ако събера общо всичките си клипове, 1500 гледания, Как трябва да се казва? 1000 100 лайка и 10 абонирани, които са се абонирали за мене. Като не броим, нали, unlайковете, нали, хейтчетата. И поне едни 5 коментара ще снимам клип как правя free run. Как Или, се казва сервера? къде да знам, Mozilla Zap2.org. Направо цъкайте на Connect сервера. Аз така правя, защото не ми се търси. Искам безплатно оръжие. Искам Ясно, безплатно оръжие. Аз намерих безплатно оръжие. Кое? Аре бе. Така. Мега ради да ради. Тук. Намерих безплатно ескалаши. То па Дани е още с Р и П. Рип. Аз съм мега чак. И у мен е бомбата. Аз съм мега ради да ради. Влизайте единички. Мега ради да ради. Ей! Вие единички ли да бъдем? Да. Да бе. Мен ме убиха. Ето единички си. Само единички. Ту. Само единички. Ради! Да! Аз Дани Блейд ли се казвам? А не, Дани Блейд. Дани. Дан за 2-1. То! Убиха. Тя кобри ме убиха. Опа, Gangnam Style. Диги Sexy Майнкрафт. lady. Digi Minecraft Style. Sexy biggest. Fuck. Абе, хора от нас ще остана само един. Да, знам. Не мога да капа. Убиха го. Да, не сакате. Аз сега ще намеря някъде безплатно оръжие. Искам безплатно оръжие. Няма къде. Ради, О. всички сме единички. Ми да и мали. Да, 12 на 11 и какво? Не викам си. Добре. О, убихте! Хедшот! Убихте, кучко. Виж и аз го убих и ти го уби. Кой си? Кой бе? Ето го с някакъв на един срещу друг. Абе не знам и аз. Пуцай го! Ей! Изпуцах един и изпуцаха мене. Честито. Аз гледам Давид. И аз го гледам него. Давид. Да видим. Аз па съм на фрейлюк, да пукнете се от яд. И аз му... То всеки има такова. Аз па гледам на фрейлюк. То всеки има фрилог, бе, брат ми. И аз не съм на фрейлък. Аз в момента гледам на фрейлюк. Честито. Аз... Чито ми е. Защото съм жив и здрав. Читав. Гледайте с кой снайпер, че съм, бе. Жак, къде си? Аз смятам да взема оръжието на това. Исках, не му взе хемката. Ради, ти си виновен. Глей, цепи ми и пак. Жако, прости за мен, бе! Ама аз съм мъртъв, бе. Всички ли сме мъртви? Само Ради не е. Жив е той, жив е... Ай, не, и Ради не е. Пих стрима, бе. Жив е той, жив е. Аз Ради е гледам на вчера. Радовкана. Не, Убиха жив един. е той, жив е. Там на Радовкана. Не, какво беше?
бял дона се вълнува и ради плува. Ти бял дона се вълнува и ради плува. Ради, нали ти викаха Радецки? А? Еми, супер песничка! Аз съм с Калашников. Дим го напускам. Аз съм след това, не знам. Бате, много ми цепи, бе. И на мене. Как си го... Аз нямам Нищо. клип. Аз нямам клип и на мен не ми цепи. И биха ми хечва. Дани, жив ли си? Да. Аз ви пращам един зомби. Бада, няма цъкам зомби. То? Аз ли ще цъкам според тебе? Ще ми омръзна зомби. Цъках. Как те идват? Цъках 20 минути зомби. Ти как мислиш, не ми ли е омръзнал? Не ти умре. Защото имаме... Дишаме. Ние не снимахме клип. Не, снима. Мама не се прати. Тера, защото бихам. Не се качи, защото бил твърде дълъг. Не вини мене. Нищо, направи го по така крачък. Аз съм с пирешки. Мисля. Само да ми дойдете, ще ми... Аз съм с снипер. Аз съм... Снипер също, ама с май с пирешки. Уй. В пилешки снайпер съм го снимал. Ай! Той не... Бомба за това вика! Ти след 100 км. Аз го дам. Ще ти дойдат от тато. Дани, от да. От там идват. Казах ти. Къде, мама? Някакъв се пулт. Ти в бял дона се вълнува. И врели не кипели. И врели неки пели. Взех си малко патрони, отивам да ги цепа уния. Всички тук се наредиха. О, аз как ще ги изчекалиме тук, брат. Не Бе, му... папа! Отнаха ми. Сега ще спуцам аз първи на бас. Исти, тъга ми то. Там са двама, бе. Да, аз съм на 51 кръв, как очакваш, че ще оцелем, бе? Аре, сега не ми спри тук да келеш. Аз излизам от сървъра, защото ми цепи отивам на да игра. Не ми цепи хората и че... Коничива! Шалом! Аливадерчи! Пуерто-Рико. Бай! Чао! Аста ла виста! Други думи. И някой друго, някой... Уревуар. Уревуар!